така хора, добре дошли в нов епизод на Roblox. Днешното видео ще играем пак тази игра, но това е втори епизод. Но преди това абонирайте се за канала, лайкнете видеото и го изгледайте до края, за да стигнем до повече хора. А сега нека да започваме, защото няма време, просто трябва... Няма време, да. The fire and the ground and out you are no longer safe. Хора, не знам как да сейфам тази игра. Дали мога да я сейфам? Не знам. И пак да се продължа да се играя. Не знам, ще видя, ще пробвам. Ако мога, ще снимам, ако ви харесва и ако мога, ще снимам няколко пъти на нея. Сега ти, то може да го нося ти. Ама турбичката ми не може да не се направи да носи повече неща. Така. Не може да направя турбичката да ми носи повече неща. Я видим. Bunny Trap. Watching Beach. Не мой. Не мой. Това не знам, но ако мой. Те има 20 дърво ни трябва, за да се направим легло. Ама на мен сега не ми трябва легло. За кой ми е легло? Там му виждам кладенец. И вълк. Ще да отидем. Ако до тогава, докато след малко не е станала нощ. Сега ще такомто и дърво, и ако не е станала нощ, ще отидем да видим. Само не уби вълка, защото сега да свърши епизода още в началото, няма да е яко. Араде. You're hungry. Фу. Те. Само да не го слова в... Какво? Ти will attacked. Какво ще ме атакуват ли? Да се... наям по-добре. Какво? И ще ме така... The confident, the outpost... Какво такова не бе, брат? Какво е? Аре, стига, бе. Стига, бе. Къде ще му Брат, не! А ще му убият ли, какво? Мале... Хелпинг. Добре. Майко... Преминахме ли го? Ще изгоря. Помията ти грозна. Какво мога да направя това айтем? Само 15 монетки някакви. Те ще изгоря аз. Верно. Левел. Остава, бе. Аз храна нямам. Не, днеска са. Днеска е сега като стане светло, отиваме за храна. Имаме достатъчно дърво, ама храна нямаме. Има едно дърво, маля колко много ни трябва за едно. Аре, и сега на сутринта отиваме да търсим храна, защото... Както е? Добре. Мислех, че е пак някакъв личен би. Ела, бе, заек. Ела, че нямам храна, бе. Аре, бе, брат. Ай, че нямам храна. Ай, че нямам никаква храна. И всякато... Какво? Всякато мокре... се разваля това ли? По-бързо изгасва. И тия логове, що ни е такова? Дайте да съберем и дърво. The campfire
После се развалят дърветата ли? И така, хора, продължаваме. Да файраме гаунт и на... Какво? Стая. Дано да не са на мокра тия неща тук. Ако го целя в главата повече ли ще го набия? Май да. Те. Дайте да отидем до кладенеца. Е там, който беше. И тия вълци, моля да ги бия. Your stuff или какво? Що не би демиджо, бе? Храната. Айде, заминахме. Revive. Play which same team. Какво? Що не са? Отначало ли почваме, бе? Отначало ли? Не. Не. Не, аз няма почвам от начало. Не искам да почвам от начало. Остана, бе, брат. Що навсякъде умирал, ме? Бат, аз не искам да почвам от начало. Не искам. Тия риби, моля да ги убия. Мога, май. Брат, не искам да почвам от начало. Са тия простоти. Не искам да почвам от начало пък. Аз също не искам, брат. Тъмън се бях развил. Какво направих сега? Сега къде го мана тази простотия сега? Брат. Не искам да почвам от начало пък. Ще събера много дърво пък сега. Но много дърво ще събера. Но няма да правя повече епизоди на тази игра. Не мога да се сейфа. Бачи тъпото. Как така умря, бе, брат? Къде отидах там от това, бе? Как така, бе, брат? Как така умрях, бе? Как така умрях и тия, бе? Може да се случи това нещо. Кол! То повече ли поддържа, бе, на това? Добре. Ето да се запалим. Той сега ще го апгрейтим ли? Да, левел 2. Ако го апгрейтнем, левел 3. Можем ли левел 3? Айде се пробваме. Аре, дела. Да, левел 3. Направихме го левел 3. Сега по-бавно ще изгаря, нали? Добре. И храна обаче нямаме, май. Това, моля го. Какъвто път е този лен направо. Право.
Добре. Не искам да получим от начала, брат. Разбирате ли, бе, хора? Ден едно. Не искам. Са тези играчки там като рушки. И сега стане странно, ще да видим. И той Елен, защо те обикаля, бе? Имаш ли позволение да обикаляш моята гора? Да попитам аз. Аз решавам дали ще можеш да обикаляш с моята гора. Ай се издем ти малко чатка. Те. Добре, много бавно са такова, което е хубаво. Трябва да съберем още трудно апгрейдите, ама... Не, няма да играем тази игра повече сигурно на епизоди. Само ако има много гледане, много лайкови и много абонати от тези видео, само тогава ще направим една много дълга поредица от нея. Ако не умрете, ще направим поредица, ама за сега не. За сега не благодаря. Дайте отим на тези катушки да видим кои са, като края на епизода. След само да има би пак демидж. Защото тогава вече не знам. Не мога. С тия простива, брат. О, съндък. Дай ги отворим. О, супер! Това трябва да е, нали, за огъня. Знаете, отим просто да го преди да свършим епизода. Да видим. Искам да се сбия сега накрая с един вълк. Да видя колко са силни тия вълци. Там има един, искам да го пробвам. Но преди това, маля колко много това апгрейд на огъня. Там има един вълк, искам да се сбия с него. Мога да се сбия с него? Да, не бият много, добре. Сега ако го убия, ще имаме много месо. Стейк. Лов плат. Плата на животното, брат. Мога да правя тази плата? Нищо. Аре, дай да видим, има нещо още. Да докараме тук. Ние взехме бензин? Май. Къде отиде бензина? Взехме ли бензина? Какво стана с бензина ни? Бързо преди да свършим епизода. Бързо. Бързо, че бързам. Добре, няма такова явно. Тук това в белите ми бит демидж ли? Или това е мъгла просто? Дай да не пробваме. Добре, хора, на това мисля да бъде днешния... Добре, на днешния епизод. Благодаря, че го изгледахте до край. И като цяло, да. Аре, бе, искам сега в този епизод да апгрейд на огъня, да стане като го апгрейд на 4-ти левел. Ма няма да успя сигурно. Дайте бързо, молята. Бързо, дай, бързо. Дай. Може успеем. Дай. Молята. Искам да го апгрейда. Не! Молята, последно. Хора, епизодът ще свърши много бързо този път. Няма да има... Чакайте. Молята, бързо. Хора, отиваме да видим. Искам да видя какво ще стане. И... Добре, вече... има някакви такива простоти. Добре, хора, това мисля да бъде днешния епизод. Благодаря, че го изгледате до край. И до следващия.